Лютеница без захар и хлебчета с хуск. На някого това може да звучи странно, но истината е, че е много вкусно. Тази лютеница е много подходяща за хора, които избягват захарта по една или друга причина. Подходяща е дори за тези, които като мен спазват кето режим. Използвах патладжан, печени чушки, домати, малко черен пипер, сол, еритритол на прах за подслаждане, зехтин и пушен червен пипер. Изпекох чушките и патладжана в еърфрайера. След това нарязах доматите и ги прибавих. Пасирах всичко много хубаво и изсипах сместа в една малка тавичка. Лютеницата изпекох в еърфрайера. Днес направих по-малко количество, защото исках да изпробвам рецептата, но се оказа изключително сполучлива. Следващия път ще я пробвам с повече патладжан и по-малко домати. Лютеницата можете да приготвите и във фурната. Както винаги ще напиша подробно рецептата в описанието. Ще добавя и рецептата за хлебчетата с хуск, защото наистина са много вкусни. Ще се радвам да ме последвате и да споделите дали тази рецепта ви харесва.